Намирам те на един много интересен форум, Белградския форум за сигурност, където ти беше един от ключовите говорители, на който ти представи един много интересен пейпер за Западните Балкани, който е с изключително впечатляващо заглавие. Периферията на периферията. Не е ли малко обаче подвеждащо, защото под периферията в Европейския съюз се разбират онези страни, които имат по-скоро икономически проблеми? Защо избра това заглавие? Балканите бяха старата периферия, сега новата периферия Южна Европа, но ако погледнем неформалната страна на интеграцията, пазарните отношения, ще видим, че поне в банковия сектор много държавите в периферията са всъщност център за балканските страни. Ето, може да видим ролята на Италия и Гърция в финансовата система на балканските страни, което пък показва колко са зависими и уязвими от еврокризата. Това е всъщност един процес, който се развива последните 3-4 години и за съжаление още не се вижда изхода от тунела. Има ли риск за европейската интеграция и за разширяването към Западните Балкани предвид процесите, които стават в Европейския съюз в момента? Въпросът е сложен, тъй като формално мисля, че разширяването продължава. Последната година видяхме доста стъпки по посока на интеграцията на Западните Балкани. Хърватия, Черна гора започна преговори, Сърбия осъществи напредък, дори и Косово. Най-накрая на опашката, но всъщност и те вървят напред. Но пък ако погледнем по-повърхността какво се случва всъщност в тези страни, виждаме една задълбочаваща се икономическа криза. Реформите всъщност не са напреднали кой знае колко. Въпреки че като цяло общественото съгласие, консенсус по повод на присъединяването, според мен се запазва на доста прилични нива. Всъщност, според мен има загуба на скорост по посока на Европейския съюз. Това на какво се дължи? На по-малко участие от страна на Европейския съюз, на отслабнал натиск заради проблемите, които самия съюз има, или някаква друга причина? Има две причини, които са в нещо като порочен кръг. От една страна, ясно е, че дневният ред на Европейския съюз е другаде. Ясно е, че еврокризата обуславя това, което се дискутира в Брюксел. Междувременно Европейската комисия всъщност движи процеса с добро или за лошо, но тя е малко самотен играч в момента. Големите страни са фокусирани другаде. Но пък според мен елитите в много балкански страни използват тази ситуация, това така безвремие, за да всъщност да говорят за евроинтеграция, но всъщност да изпълняват не по същество. Да говорят тези фрази, с които сме свикнали и вече добре са заучени тук в нашия регион, но пък когато се стигне до всъщност прилагането на практика и реформирането на сектори от държавното управление и икономиката да дават много по-бавен ход. И тук Хърватия е добър пример, след като всъщност се видя каква е цената на истински реформи, включително и кариерата на Иво Санадер пострада, ако цената е всъщност, че политици може би ще трябва да се изправят пред правосъдната система, това праща един сигнал до останалите страни в бивша Югославия. Ако се захванат сериозно с такива реформи, какво може да се случи? Така че по един парадоксален начин мисля, че и това се дължи на забавянето. Успеха в някои държави праща такъв един сигнал, едно предупреждение към други страни. И всъщност това безвремие, в този такъв промеждутък виждаме едно такова буксуване на едно място, което всъщност е изгодно за елитите. Пък и не виждам някаква особена обществена поддръжка за по-съществени реформи, тласък отдолу, за съжаление. А трябва ли според теб да има тласък и от страна на Европейския съюз, независимо, ти спомена за Европейската комисия някак си така за добро или за лошо, това какво означава? Нямаш доверие на комисията, че би могла да се справи или не е достатъчна тя като... Не е достатъчна. Аз мисля, че комисията прави всичко възможно в момента, дори интересно как съвсем иновативно използва
такива празните пространства, за да все повече и повече да придвижваме напред дневния ред. Дори сега скоро бях в Прищина и там Щефан Фюле изнесе една реч, където той така съвсем неусетно смени начина на говорене за Косово. За първи път използва фразата не е перспектива за членство, а членство на Косово. Тоест в тези условия комисията се опитва да направи възможното. Но тъй като системата за вземане на решения в Европейския съюз все пак тежи доста върху раменете на държавите членки, за да се задвижи процеса, трябва да има политическа воля, която идва от големите столици, пък и от съседните страни на Западните Балкани. Така че без страните членки няма как да бъде пълен процес. Има една такава мантра, която в момента специално институционалните лидери на Европейския съюз използват. Напишете си домашното, извършвайте реформите, ние сме с вас през цялото време. Това не е ли малко сигнал, нож с две остриета? От една страна ние сме с вас, но от друга страна, докато не сте готови, не ни звънете на вратата. Да, очевидно е така. И то винаги е било това отношението в Западна Европа, няма какво да се лъжем. Но когато от другата страна има едни страни, където няма особено силна политическа воля, пък и капацитет за извършване на реформи, всъщност този тип динамика, този тип взаимодействие, резултата му е точно обратното забуксуване и стагнация. И според мен нещо подобно се получава сега. Разбира се, хубаво, че сме в Сърбия сега и водим тази дискусия, защото тя е една от критичните точки в региона, като в момента най-голямата страна. Така че тя може би ще задава тренда сега. Правителството, което тепърва поема юздите, доколко те ще са в състояние да придвижат напред дневния ред по реформи и европеизация. Но още, както виждаме на тази конференция, това е един от въпросите, които кръжат във въздуха. Не е ясно на къде ще поведе страната. Доста смесени сигнали изпраща. Точно така. От една страна е така и виждаме уверение към Брюксел и към големите държави членки, че досегашната линия ще бъде продължена. От друга страна пък доста притеснителни решения, примерно във връзка с Централната банка на Сърбия, което пък доста оплаши пазарите и понижиха кредитния рейтинг на Сърбия. От друга страна има и сериозни финансови проблеми в фискалната сфера, например. Така че Сърбия може би е ключовата страна в момента. Много важно в каква посока ще поеме. Дали ще консолидира положението и все пак ще поведе страната по посока на евроинтеграцията и ще продължи процеса, разбира се, преговори с Косово. А според теб може ли да има някакво отражение върху процеса на реформите тук и съответно върху европейската интеграция? Това, което става в някои вече не толкова нови страни членки на Европейския съюз, като Румъния специално, Унгария включително. А може би и в България трябва да си признаем, че вървим към един такъв стар метод на управление. Аз мисля, че не се следят много близо процесите, но като цяло тези проблеми, вътрешно-политически и икономически, които виждаме, особено Унгария и Румъния така напоследък, доста видни, подриват основния разказ, който предлага Европейския съюз, че всъщност европейската интеграция води до скъсяване на дистанцията между тези периферни държави и общества и развитите демокрации в Западна Европа. Също Гърция е доста такъв показателен пример. И това е според мен основата гръбнака на привлекателността на Европейския съюз. Този тип аргумент, че Европейския съюз... като провал на Европейския съюз. Да, Европейския съюз всъщност има нужда от успехи, от успешни примери, че всъщност интеграционният модел действа и води до повишаване на икономическите и политическите стандарти. До толкова, доколкото виждаме точно обратния процес в някои от новоприетите или условно казано новоприети страни членки, това удря имиджа, бих казал. Но това като че ли все още пак да подчертая не се отразило в обществените нагласи в Западните Балкани. Особено в някои страни Европейския съюз продължава да се ползва с доста солидна подкрепа. Даже дори е ирония, но това е такъв един дългосрочен тренд, че Хърватия, която винаги била някакси най-близко по отношение на изпълнение на стандартите, е всъщност и най-евроскептичната страна в региона си остава такава.
В този смисъл, как гледаш на идеята на Полския институт за международни отношения, че всъщност Вишеградската група би могла да поеме една по-активна роля в Западните Балкани, защото там има и страни, които са добър пример? Аз мисля, че това е добра идея като цяло. Както казах, един недостатък на процеса към сегашния етап е, че липсва страните членки, липсва политическия момент. Технократския момент е на лице, но все пак Европейската комисия, това е работата да придвижва напред процеса, но някак си съветът отсъства. Ако импулсът дойде от група страни, било то в Централна Европа, било то някъде другаде, това ще е добро развитие. И разбира се, трябва да начало да излезат такива страни, които имат какво да покажат, т.е. да все пак отново да подчертаят, че разширяването всъщност е един успешен проект на Европейския съюз и проработил при тях. Някакси да се върне малко това самочувствие, което го имаше в периода между 2004 и 2008, когато икономически забуксува ситуацията. Така че по-скоро позитивно, но нека да се лъжем, без големите страни членки няма как да стане, но нека да дойде оттам инициативата. И тук пак едно нещо да вметнем, все пак Полша е такъв един централен случай. Виждаме, че там икономически ситуацията всъщност в момента не е много позитивна. Не е ясно дали полската история на успеха ще продължи. Не е ясно дали не се дължи на настоящото правителство. Да, дали всъщност няма да има влошаване на икономическата ситуация в Полша, изостряне на ситуацията. Това е малко спекулативно, разбира се, но не е изключено пак завръщане във властта на предишната партия Право и справедливост на Качински. Така че Полша в сега момента, който трябва да използва това, което е останало от нейния така позитивен имидж, като всъщност най-добрата илюстрация на успеха на разширяването. А България и Румъния къде са в цялата тази картинка? Може ли да се каже, че, например, лошия пример всъщност е добър учител? Да, всъщност това е и аргумента на Европейската комисия, че това, което са научили в процеса на разширяването при България и Румъния, сега са си направили съответните изводи и са променили методологията на процеса на разширяването. Аз съм малко по-скептичен, доколко всъщност промяната на процеса, примерно изнасянето на тези глави, свързани с реформата на съдебната система, има някакъв реален резултат. Но пък от друга страна в бивша Югославия, за добро или за лошо отново, така акциите на България и Румъния никога не са били много високи. Винаги са били подценявани. Няколко пъти несправедливо, защото все пак доста неща са се случили в България и Румъния. Ето, аз винаги давам пример нивото на и качеството на интернет връзката в България и Румъния и достъпността на интернет, което е всъщност успех на тези две страни. Тоест те все още поради вътрешните си проблеми изпитват затруднения да покажат себе си като позитивен пример, както в Брюксел, така и на своите съседи. Пък няма и особени очаквания към тях. Така че всъщност България и Румъния първото, което могат да направят, ако искат да активизират политиката си и да формират подхода на Брюксел, е всъщност да покажат, реформирайки себе си и повдигайки вътрешните си стандарти, че всъщност не е изгубена кауза процеса на разширяването и всъщност той края на краищата води до някакви резултати и носи някакви плодове. Иначе в момента сме в една такава ситуация, където има някаква амбиция, но всъщност по-скоро сме негативен пример, за съжаление. Благодаря ти много.